Минусовите температури докараха до критична ситуация жителите на септемврийското село Ветрен дол. През нощта единият от ръкавите на река Чепинска, минаващ през Ветрен дол, замръзна, но от напоителни системи не бяха спрели шлюзовете за водата. Вследствие на това опасността реката да прелее и наводни къщи и дворове във Ветрен дол беше повече от голяма, заяви пред нашата камера кметът на Ветрен дол Димитър Христосков. Именно за това той се обърнал за помощ и съдействие към общинския кмет Марин Рачев. Беше критична ситуацията и се помолих за съдействие от господин Рачев, който изпрати една фадрома, един багер. И въпросът беше, че докато се транспортират до Ветрен дол за час и половина, имаше опасност да излезе на реката. Сега вече има техника. Голямата фадрома на господин Рачев е тук, на ВИК-то един багер, който също той съдейства да дойде. Благодаря и на господин Озунов, шефа на ВИК Септември, който съдейства. И тук един местен друг багер намерихме и той работи по трасето. И мисля, че ще се овладее ситуацията. Според кметът на Ветрен дол, тази опасна ситуация е можело да бъде избегната. Напоителни системи би трябвало да предвидят това замръзване поради ниските температури и трябваше при 3-4 дни може би да бъде спряна тая вода. Във Ветрен дол обикновено всяка зима се случва такъв инцидент и се оказва неподготвени, както се казва. След наместа на местната власт и изпратилите в Ветрен дол техника ВИК Септември и местния механизатор Илян Найденов, ситуацията около реката е овладяна и нормализирана и опасността от наводняване на селото е ликвидирана. Хората там обаче ще останат на щрек, тъй като когато започне леротопенето и снеготопенето, река Чепинска отново може да застраши опасно техните имоти.